Община Лясковец е една от 194-те общини, в които се предостави услугата и които подписват споразумение за удължаване срока на предоставането на топъл обяд след 10 декември тази година. По този начин обществено значимата и необходима дейност продължава да се реализира без прекъсване, благодарение на което подкрепата за живеещите в лишения хора ще продължи в най-тежките зимни месеци. Ние ги храним от януари 2021, ще ги храним до юни 2022. Винаги сме хранили 60 човека, поддържали сме капацитета на трапезарията, защото имало желаещи и сме се стремили да задоволим нуждите на хората, т.е. да обхванем най-уязвимите лица. Стойността на един топъл обяд остава 2 лева и 70 стотинки. Обядът включва супа, основно ястие, хляб и веднъж седмично се полага десерт. Ние десерта го осигуряваме вид на плодове. По празници сме решили да им приготвим баница, да ги изненадаме. Все пак са доста почивни дни и да осигурим закуски предвид повечето почивни дни. В крайна сметка все пак е Коледа, да зарадваме и хората. Потребителите получават храната, приготвена в домашния социален патронаж, където е и раздавателният пункт за лицата от общинския център. Общо 5 месеца са не ползвали. Дават ми един хляб и два буркана ядени. Доволен съм, защото няма да кой да ми готви, и аз съм сам. Втора или трета година ли забравих, ползвам услугите на социалния. Готвят хубаво, вкусно. Дай Боже да има и за напред. В община Лясковец право на топъл обяд имат хората с ниски доходи под линията на бедност, лица с трайни увреждания, хора в затруднение поради влошена икономическа обстановка в страната, както и лица поставени под карантина без близки, които да им окажат подкрепа.